Здравейте! Здравейте! Ние сме майсторките. Днес имаме малко подаръци от Knaul. Нека да видим какви са те. Knaulска тениска. Яките моливи. Дай една цигарка. И за да ухаем винаги да бъде на работа, може да сложим по едно ароматизаторче на джобчето. Или на друго място. Не забравяйте да споделите видео с приятели. Подкрепете жените майсторки в бранша. Благодаря ви! О, молив. Искаш ли ароматизаторче? Къде ще ми го сложиш тук? На баш майстора. Ах, че помириш. Като брошка, много помириш. Благодарим на Knaul за подаръците.